От около 5 месеца съм жертва на измама. Някакво фалшиво интервю с мен, публикувано на една платформа, ударно се разпространява в социалните мрежи. В него аз рекламирам хранителната добавка Гермитокс, която ми била спасила живота, след като съм я била употребявала. Заглавието, подзаглавието и всичко вътре в интервюто звучи отвратително. Ето го. Докато лекарите почти убиха Валя Ахчиева, опитвайки се да се обогатят с болестта на известната телевизионна водеща. Защо хората гният живи и умират, а никой не им помага? Под това заглавие следват въпросите на някакъв репортер без име. Той ме пита за моето сериозно заболяване, как паразити били изяли единия ми бъбрек, как лекарите гледали да изкарат пари от такива хора с инфекция от паразити и само гледали как хората умират. Как аз съм била прекарала 3 месеца в болница, как съм си помислила, че ще умра, но изведнъж един стар приятел от Министерството на здравеопазването ме бил спасил, като ми донесъл нов препарат срещу паразити – Гермитокс. И след 3 месеца прием на лекарството, забележете, в интервюто се говори за лекарство, а не за хранителна добавка, аз съм била вече напълно здрава. А лекарите, които изпомпвали пари от мен, били арестувани и давали показания. Фалшивото интервю звучи като филм на ужасите. Всичко в него, от първата до последната дума, е лъжа. Но има и нещо друго. С този фейк се създава паника сред хората. Това, че ако, например, имаш папилом на кожата, следователно имаш паразити и в тялото си. И тогава можеш да умреш от инфекция. Затова трябва бързо-бързо да си купиш Гермитокс, за да се спасиш. Това е посланието на фалшивото интервю. Паникьосай се и си купи Гермитокс. За интервюто научих, след като хора ми го изпратиха във Фейсбук с въпроса: вярно ли е това? Аз не обърнах особено внимание в началото на това и кратко им отговорих: измама е. Но когато в следващите дни, седмици, месеци и в момента десетки хора започнаха да ми изпращат съобщения и денем и нощем, някои от които много разтревожени, аз тогава разбрах, че тук не става дума за безобидна лъжа. Хората ми пишеха, че и те от години имали такива проблеми. Вярно ли е, че този препарат помага, за да си го купят? Давала ли съм такова интервю? А някои ми пишеха направо: измама е, нали? Това фалшиво интервю започна да се появява и по други платформи, по различни форуми. Подадох сигнал до Главна дирекция борба с организираната престъпност, ГДБОП, до отдел киберпрестъпност. Да се свали фалшивото ми интервю от Фейсбук. Това поисках от тях. Оказа се, че основният домейн germitox.com е регистриран от украински гражданин с името Сергей Кондратук, а от това изображение на основния домейн се виждат и всички негови поддомейни. Те свидетелстват за разпространението на продукта Гермитокс не само на територията на България, а в целия Европейски съюз. Ето, Италия, България, Чехия, Словакия, Полша, Румъния, Испания, Франция, Унгария и така нататък. Домейнът ползва услугите на Cloudflare, иначе казано анонимизиращи услуги. Така се защитават от хакерски атаки, а хостинг провайдер е DigitalOcean. Това е дружество, регистрирано в Съединените американски щати. ГДБОП поискаха от това дружество да свали фалшивото интервю с мен, но оттам мълчат. 4 месеца вече и не го свалят. То и в момента се разпространява в мрежата. Затова казах: безсилни сме, въпреки всички планове и програми на Европейския съюз за борба с дезинформацията. Междувременно районната прокуратура в София образува проверка по моя сигнал за измамното интервю. Тогава реших: защо аз да не разследвам случая Гермитокс? Защо да не разследвам тези, които използват моето име с измама, за да продават продукта си? И какво е това Гермитокс? Какво има в него? Безопасно ли е? А и защо да не си го поръчам, след като го рекламирам? И една късна неделна вечер попълних заявка за поръчка на самата платформа на Гермитокс. Написах мой телефон, но подадох заявката под друго име – Майя Тодорова. И ето как ми благодариха с автоматичен отговор от сайта и разбрах, че трябва да чакам обаждане. Веднага на другата сутрин, в 10 без 10, получих обаждане от български телефон, от жена, която нарече себе си Милена. Ало, добро утро! Добро утро!
Търся Майя Тодорова. Да, съм. Приятно ми е. Казвам съм Илена, специалист консултант от онлайн магазин на продукта Гермитоп. Да. Самчетата, токсините и паразитите. Така. Удобно ли ви да говорите в момента, госпожа? Да, удобно ми е. Само не разбрах откъде се обаждате. Онлайн магазин на продукта Гермитоп. Капчета за токсините и паразитите. Да. Да си уточним адреса за доставка и да ви кажа как да го ползвате правилно. Кажете, моля, за кой град говорим или сел? За град София. Така, госпожа, имате ли вече папилони или искате прочистващо? Прочистващо. Така, значи първото, което е най-важното, сами продукта е абсолютно нов, билкова основа. Затова вече го препоръчват даже на деца от 5 годишна възраст. Там просто други дозировки. Когато става въпрос не за дете, нали, за възрастен човек, начина на употребата така го препоръчват нашите специалисти. Сутрин едно хапче и вечер едно, половин час преди храна, 30 дни, защото именно 30-дневната употреба тотално прочиства организма от всички токсини и паразити и има дълготраен ефект. Те са в опаковката 30 хапчета, стигат по принцип за 15-дневна употреба. В вашия случай трябва да го ползвате 30 дни, за да има дълготраен ефект. Тогава то фиксира самия резултат. Тоест, двете кутии, това е курса за вас. Добре, а това пише ли го? Това пише ли го на опътването? Естествено. Естествено всичко пише вътре, госпожо. Значи слагам ви двечките, 136 лева като крайна цена. Колко? Колко? 136 лева крайната цена. Това за целия курс. Добре, нали той там пишеше, нали пишеше 69 лева? Аз ви говоря за курс. Курса е две опаковки за един месец. Сега искам една опаковка, за да видя как ще ми действа. И след това веднага, като видя, че е добре, веднага ще си поръчам втората. А в София имате ли някакъв офис, ако имам нужда да попитам някого? Въобще имате ли някакви... все пак това е... Да, за сега е само интернет обслужване, така че писат вече за това да има и офис, да има и, нали, в човека да може да се го купи, но за сега е така. Все пак в София нямате ли някой до когото да попитам, ако искам, защото така от телефонен разговор не мога всичко да запомня изведнъж. Ами, госпожото, после като за някаква информация, просто така ще се свържете с нас и няма никакъв проблем. И обратно ще се свържем с вас. Добре. Всичко наистина е много добре организирано. Още на следващия ден получих по телефона SMS от куриерската фирма MBM Express. Очаквайте пратка от Sephora Trading на 29 септември. Дължите сума 80 лева. Появи се вече името на фирмата, която продава Гермитокс в България. Sephora Trading. Оказа се, че това е офшорна компания, регистрирана в Кипър. На следващия ден, в уговорения час, пристигна куриер. Отгоре, с камера, заснехме как той ми подава пратката с Гермитокса и как аз плащам 80 лева за него. Кеш! Ето го, Гермитокса, който ми го донесе куриер, точно както се знаеше, че трябва да бъде. Няма да отварям тази пратка, за която платих 80 лева, защото с нея сега отивам при компетентните органи. Какво пише на товарителницата? Това, че изпращач е кипърската офшорка Sephora Trading, а пратката пристига от адрес в Казичене на улица Видрица номер 7. Пише и сумата, която платих кеш 80 лева, от които 69 лева за Гермитокса и още 11 лева за куриерски услуги. Доста скъпа куриерска услуга от Казичене край София до центъра на София. Занесох тази опаковка Гермитокс в изпълнителната агенция по лекарствата, в която може би ще могат да изследват нещо от този Гермитокс. Ето го!
Ясно се вижда, че на оригиналното шише има надпис на английски език, но върху него е залепен етикет на български език, на който пише най-отгоре името на Сепора Трейдинг. Пише и името на склада в Казичене, а за производител е посочена фирмата Natur Pharma в Италия. Пише и името на вносителя Ecom Store с адрес София, улица Брегалница, 76. Виждам, че в търговския регистър собственик на Ecom Store е Анна Кузнецова. Реших да си поръчам още един гермитокс, но този път направо от платформата, която е публикувала фалшивото интервю с мен. Повторих цялата процедура на 30 септември. Отново се представих като Майя Тодорова и дадох моя телефон. Този път ми се обадиха след минути и чувам женски глас с руски акцент. Казвам се Румяна, много ми е приятно. Обаждам се от компанията за гермитокс, парадитарния комплекс. Правите ли такава поръчка? Да. А значи трябва за цялото семейство, защото ти може да, да се предават от един на друг. Това преразбрано ли? Ами не, само за мен, за пречистване. Добре, значи на главно се пие сутрин и на главно се пие преди вечеря. Да. Сутрин и вечер на главно, 30 минути преди ядене. Да. Всичко е натурално. Вижте, виждам, че вие в септември 28, септември 31. Ага. Вие една компания ли сте? Ами вие сега попостате на нашия офис, да, да. Не, защото, щом виждате, че съм получила днес, значи... Да, имаме информация. Не днес. 28 септември беше поръчено. И виждам, че да вземем, проблеми няма. Ние ще обадим пак след месец. Нашата компания предпочита на нашите хора да се обаждат даже след година и се обаждаме. Вече имах повече информация по случая. Те ме видяха, че вече съм си купила гермитокс преди няколко дни. Следователно са едни и същи хора и гледат в една електронна система. Зачаках куриера и след два дни, на 2 октомври, на същия адрес пристигна куриер от друга куриерска фирма InTime ООД и позира с пратката гермитокс и с моите 80 лева в ръка. Второто шишенце гермитокс предоставих на прокурора по прокурорската проверка. На пръв поглед шишенцето беше същото. На опаковката пишеше, че изпращача отново Сепора Трейдинг, но този път гермитоксът пристигаше от склад в Русе, улица Липник, 106. Но когато внимателно се вгледах в етикета на български език, аз забелязах само една разлика. Пишеше друг производител, фирмата Netorelle в Италия, а компетентният орган по контрола на хранителните добавки е Българската агенция по безопасност на храните, тук, където се намираме сега, в една от техните лаборатории. Аз вече бях проверила електронния им регистър за хранителните добавки, който е публичен. Имаше подадено уведомление за хранителната добавка Гермитокс. Едно през 2017 година от фирмата Rodi Trading, тогава с управител Анна Крит от Украина, а от август миналата година фирмата има нов собственик и управител Юрий Белашов от Украина. В регистъра на агенцията по храните беше посочен и складът в Казичене, улица Видрица, номер 7, познатият ни склад. В този регистър имаше още едно постъпило уведомление през септември миналата 2019 година. То беше от офшорката Сепора Трейдинг, която пък е посочила за склад на гермитокс Русе, улица Липник, 106. Само че гермитоксът беше вписан в регистъра като антиоксидант, а няма нищо общо между антиоксидант и унищожител на паразити в човешкото тяло. Заявено е като едно, а се рекламира като нещо съвсем друго. Това беше червената лампичка, която ми светна още преди да отидем в склада в Казичене. Там отидохме с представители на отдел контрол в Агенцията по безопасност на храните и с представители на тяхната областна дирекция за Софийска област. Добър ден! Аз искам да отида във фирмата, която тук има офис, Сепора, с склад за едни хранителни добавки, защото си купих такава добавка и искам да ги питам какво има вътре. Аз съм Валя Ахчиева. Здравейте, аз сте. Първо няма тук. Тук няма такива добавки. Тук няма, обаче на мен ми пише, че от тук ми е дошла от склада, от склад номер 7. Искам да видя в склад номер 7 какво има. Добавки тук няма. Добре, нищо като няма, искам да видя хората тук. Мога ви да ви кажа, като знам, че няма тук и да ви пусна. Ама искам фирмата, хората, складеджията. На мене ми пише на документа, че от тук видите ми е дошла. 7. Пише Казичене,
Тази... Да, точно така. Ви казвам, че тук няма такива. Добре, няма, но има хора, нали? Трябва да има жив човек. То може да има, но аз не мога да ви кажа. А вие защо се чувствате отговорен за тях? Вие просто сте една охрана. Да, охрана, която ми плаща за това. Ами добре, убедете се на фирмата и им кажете, че искам да видя какво са ми изпратили от този адрес да пия аз. Добре, чакайте, аз ще пием до офиса. Аз имам право да проверя и да проследя храната, която е дошла при мен. От тук, от този адрес, получи хранителна добавка Гермитокс и на товарителницата пише Видрица 7, Казича не се пора. От тук съм получил. Вие сме логистичен оператор на... Кой искам да видя откъде ми пристига и какви са тия хранителни добавки? Нека да проверя какво мога да направя и ще ви кажа. Защото пише... Това, което ми даде куриера, че моята хранителна добавка е пристигнала от тук. Искам да видя какво сте ми дали да пия. Вие сега с кого говорихте? С Сапора ли? Не. Добре, дайте ми телефон на Сапора да им се обади. Нямам го. Аз не мога да имам телефон на всички клиенти, как които... Така вършите тяхна работа без да знаете на кого? Нямам го в момента в мен. Добре, ще ви изчакам. Ето, като ви свърши проверката, ще ви изчакам. Доктор Йорданова, да. Сега какво ще правите тук в този склад? Как ще извършите проверката след сигнала, който ви подадох? Значи извършваме проверка по отношение на това дали го има в наличност. Продукта. Дали е това, което е регистрирано? Защото на вашия сайт е регистриран Гермитокс като антиоксидант, а виждаме, че това, което се продава, му се приписва други качества, че убива паразити. Значи това, което е при нас като документация, няма такива претенции. Затова ще видим и сега на място тук какво е положението, ако има този продукт, какво е изписано на етикета и съответно дали фирмата осъществява дейност по интернет. Приключи ли проверката, доктор Йорданова? Проверката приключи в склада. Действително има разминаване между това, което е в рекламата и това, което е налично в склада. Какво е налично в склада? Хранителната добавка Гермитокс. Открихте ли какво има вътре в този Гермитокс? Има разминаване в оригиналната опаковка и тази, която е с залепен стикер на български език. Като в българския вариант има растение, което не е упоменато в оригиналния етикет. Кое е това растение? Вратига. Вратига. Анна Крит от Украина. Анна Крит била подписала договора за склада в Казичене от името на кипърската офшорка Сапора Трейдинг. Бившият управител на фирмата Роди Трейдинг подала уведомление през 2017 година в Агенцията по храните, че ще продава Гермитокс в България. Очаквах с нетърпение интервюто с професор Паскал Желясков, изпълнителен директор на Българската агенция по безопасност на храните. Какво показват документите? Има ли нещо притеснително? Професор Желясков, късмет е, че сте паразитолог. Може ли една хранителна добавка да убива паразити в организма на човек? Не. Защо? Защото не съдържа вещества, които действат пагубно на паразитите. По никакъв начин билки в каквато и да е концентрация? Да. Не може да се разчита, че организма на човека или животите ще бъде освободен от паразите на 100% от приложението на които иде билки. Тоест искате да кажете, че рекламата въобще е невярна? Когато препарата е регистрирана, т.е. в нашата служба, такива здравни претенции няма. Да ви кажа честно, аз ви благодаря за това, което сте предприели да направите, защото от няколко години гледам по вестниците и по сайтовите реклами за лечение на
паразитни заболявания, има дарени и паразити, има дарени и специалисти паразитолози от България, аз всички колеги ги познавам, такива специалисти в България няма. Така че просто тези реклами са една измама. Гермитоксът при вас обаче е регистриран като антиоксидант. Това какво означава? Че той всъщност не трябва да е това, което го рекламира. Документацията, която е подадена при нас, няма посочено, че има някакъв противопаразитен ефект. Сега дали има антиоксидантен, дали няма антиоксидантен, това ние няма как да установим. Коя фирма го е регистрирала при вас? Ами при нас, тук документите, които са пред мен, е регистриран от фирмата Sepora Trading Limited Кипър. Човека, който е подал документите, е Стоян Тодоров Тошев, пълномощник. Но аз в документите, които ние притежаваме, не виждам пълномощник, че той се явява някакъв пълномощник на фирмата, просто е записано, че е пълномощник. И когато е подал документите за уведомлението, пише, че добавката повишава тонуса, подобрява жизнените процеси и това никъде повече не пише за паразити. Добре, и откъде ще пристига, кой произвежда тази хранителна добавка според вашите документи? Много ме затрудняват. Защо? Защото тук пише фирма производител Натурели Италия, булевард Венеция, номер 4. Документите, които имаме тук по-нататък, пише, че фирмата Натур Фарма СРЛ, улица Мацини, град Престана, може би е това, и така нататък. После се оказва, че самата фирма производител на активните субстанции в този продукт са немска фирма. И така нататък. За съжаление, моето принципно мнение е, че продаването на хранителни добавки е начин да се заобикаля регистрацията на редовните продукти, лечебните, тези, които са добре регистрирани здравни претенции. И по начина, по който се регистрират като хранителни добавки, се избягва строгия контрол, когато се регистрират самите лекарства. Вие сега знаете ли в Гермитокса какво има вътре в тези 30 таблетки? Не. Защо не знаете? Ами не знаем, защото в документацията не се изисква да се представят методи за анализ, не се изисква да се представи техническа документация. Да, но вие вчера сте установили, че тук като лепят етикетите, слагат още един компонент – вратига. Да, така е. Но, както разбрахте, има регистрирани 40 000 хранителни добавки. Агенцията не е в състояние да направи последващ контрол, кой какво прави на пазара. Как да разберем ние какво има вътре? Има тук претенции, че съдържа това и няма метод за анализ да видим дали съдържа това. Пише, че съдържа екстракт от цветове на сух хмел. Как се доказва сухия хмел? А като са написали, че има вратига, вие не можете да проверите и дали има вратига? Не, нищо от това, което е написано, не можем да проверим, защото нямат представени методи за анализ. А след това интервю и съмненията, които възникнаха в мен, аз проверих и търговската марка Гермитокс. В един сайт с информация за търговските марки виждам, че в момента има две действащи марки по това наименование, а две са изтекли. Едната е изтекла през 1970 година, а другата през 1980 година е била запазена от компанията Unilever в Англия за почистващ препарат. Тази марка е изтекла още през 1982 година. Но изведнъж се вижда, че през 2018 и 2019 година една индийска компания Synactics Bioscience Private Limited е заявила също марката Гермитокс. И тези две марки от миналата и от по-миналата година са действащи в момента. Само че има нещо странно. Тази индийска компания в Мумбай е за метални и химически продукти. И въпросът е, какво общо има тя с тази хранителна добавка Гермитокс? Натурфарма наистина съществува. Има сайт, от който виждам какво произвежда тя. Козметика, хранителни добавки и различни продукти за деца. Свързвам се по телефона с представител на Натурфарма и ги питам. Вашата компания произвежда ли хранителната добавка Гермитокс? Си, маля, я ем привато. Да, но вие частно лице ли сте? Ние не правим доставки на частни лица, само на други продукти, не на Гермитокс. Друга фирма е продавачът. Ние произвеждаме за друга фирма. Не сме ние, които правим доставките на Гермитокс. Погледнете кутията на Гермитокс. Има друга фирма. Ecom Store се казва.
Да. Екомсор. От Натурфарма твърдят, че те произвеждат гермитокс и го продават на Екомстор, вносителят за България. Отивам да търся фирмата Екомстор със седалище в София, на улица Брегалница 76. Собственик е Анна Кузнецова от България. Преди тя е имала съдружник в тази фирма, Олексий Митряев от Украина, но миналата година той е прехвърлил дяловото си участие на нея, на Анна Кузнецова. Но защо не се очудвам, че не откривам табела на тази фирма на посочения адрес, а този адрес е посочен на самото шишенце Гермитокс. Но това е съвсем друга фирма. Съвсем друга фирма. Съвсем замирисва този случай. Изпратих писмени въпроси на Анна Крит от Украина, която се подписва в договор от името на Сепора Трейдинг, продавачът на Гермитокс в България. И чакам техните отговори. Но аз си мисля, какво като има нова законова уредба за хранителните добавки? Какво като ще изискват техническите спецификации за това какви съставки има в тях, след като се разбра, че в България няма лаборатория, която да ги изследва? Как ще изследваш дали има или няма билката муминска вратига, след като няма лабораторен тест, за да се докаже кой търговец мами?